Виж как се наредили с покат. А те май тръгнаха на там ли? Не знам. Айде им да направо тук да се качим. Те няма да отново в мост. Мислиш ли ми? Дай да видим. Така ли че минем? Гледай назад, какво има друго. Не бе, отворени са им вратите, бе. Отворени са. Дай да видим назад, де. Всичките ги видя. Ето е четворката. Кой тук ще обърна? Да даде, ако съм на него, задницата да обери. А 2-3 батвайка са кола, бе. Да, може би има други четворки назад. Може да има и други четворки. Не върват, ще тръгнат. Ще тръгнете, да. След час. Няма да е час, по-малко, те полицията пуска. Долу на Орлите, предполагам от Орлите, тръгват за Дружба. Да им... Там се въртат. Там се въртат ли? Айде да видим тогава там, благодаря ви. Там може и да въртат. Трябва да ти въртат тук, уния въртат там. Да пуснем такова. Много народ. Това Какво?
Аз предавам на живо. И там се размърдали. Що ми цъкна Линка да се видиш? Викам Линка в набори. Що ми цъкна Линка в набори? Да видиш какво снимам, бе. Ма къде от всички тия хора, бе? Какво? Отиват към Плиска. Ай, що бе пеш? Еги не видиш. Спираме център. А то ние да фанем метрото, ние пак после трябва да ходим пеша. Ай, ще ходим да дружка пеш. Гледай, те спират. Да, бе, народът тръгна по Цариградско. Това вече не са нови организации. Не, бе, те. Това са полицейски бусове. Вот она тук са. Те ще станат. Нямам си представа какво стана тук. Не знам какво се случва. Четворката иначе. Какво? Къде изчезна? Еми ти изчезна, четворка, ама.
виж къде въртат. Погледни къде въртат. Избегаха. Какво да направят? Какво? Що познаха тия сказките? Глупости. А да останем тук да запушваме. Ние трябва да ходим, докато мога да фаним тролей. Тук вече никой не ги организирал. Тя си изгуби крикавицата. Да, ни трябва от тази страна да се движим. Иначе прескача и мантинели после. Реално е по-пълно от толкова. Абе стига глупости, бе. Че дойди? Не знам какво се случва, но народът е тръгнал някъде. Аз е нещо страшно, гледа. Оставка! Оставка! Къде ще се ходи? Какво? Къде ще ходят тези? Аз ако ще ви да се върнем до гаража, взема това, защото той модел ключа от гаража. Много са тики, бе! Оставка! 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 Той не трябва да ги букува. И тя ще ни изпраща до къщи. Е блокирана на Цариградско. Те може да сходят пеша до Студентски град. Сигурно. Чаша да прелява идва време за мъст.
София. Разглежда знаците. Ай. Какво? Вече кръчета към места. Много ще се втеля. Хайде, стига с живото и дучо, ние продължаваме към Дружба пеша.